Тя тройката има 10 секунди. 10. Позволяваме на целите до 60 метра е там до първите клони. Горе-горе радар на той. Oh.
Thank you.
Yeah.
tu zgodbo, zato bo prišli v ostalih tisto potrok, ki ga je pa vse to ne. Marcelino, две години не можеш да влезе в десятки тема. Сега е страшно. Yeah.
Yeah, I'll put